Здравейте, скъпи приятели на свръхестественото! Вие сте с паранормални истории с стария Джим, а както винаги аз съм вашият водещ, Джим Парашкевов. Историята, която ще ви разкажа днес, засяга един доста страховит и тайнствен персонаж, а името е Истината за Слендърмен. Сигурно ви е познат от филмите, комиксите или видеоигрите, но кой всъщност е той? Слендърмен е измислен свръхестествен герой, който през 2009 година се появява за първи път в разкази, публикувани в популярния интернет сайт за страховити истории Creepypasta. А негов създател е потребителя на форума Нещо ужасно Ерик Кнутсън. Той е изобразен като изключително слаб, неестествено висок хуманоид, с лице без никакви характерни черти, облечен в черен костюм, който безмилостно преследва основно деца или младежи. Много често жертвите му изчезват или поудяват. Говори се също, че Слендърмен има способността да ги обсебва и да ги ползва като негови марионетки, карайки ги да вършат ужасяващи неща. В много от историите Слендърмен може да влияе на видео и аудиозаписи, причинявайки смущения. Именно тези смущения могат да подскажат на потенциалната му жертва за неговото присъствие. Други пък казват, че мистериозното създание може да манипулира дори времето и пространството с цел да залови плячката си. През май 2014 година възникна огромна морална дилема около героя, след като две негови непълнолетни заклети почитателки от Юкеша, щата Уисконсин, бяха свързани с редица брутално насилствени действия, а по-точно нападението и побоя върху 12-годишно момче, което било намушкано 19 пъти с нож в чест на Слендърмен, но по чудо оцеляло, след като преминаващ велосипедист намерил изоставената жертва и се обадил на властите. Извършителките, също на 12 години, признали, че искали да извършат убийството като първа стъпка от пъкленият им план да станат марионетки и помощници на Слендърмен, след като са чели онлайн, че това са изискванията. Те също така споделили, че се страхуват, че Слендърмен ще убие семействата им, ако не убият момчето. И двете момичета са диагностицирани с психични заболявания, но въпреки това са съдени като пълнолетни и ще прекарат десетилетия в домове за психично болни. В изявление пред медиите на 4 юни 2014 година, създателят на Слендърмен, Ерик Кнутсен, сподели, че дълбоко е натъжен от трагедията в Уисконсин и съчувства на семействата на засегнатите от това ужасно престъпление. В годините след инцидента, стотици нападения и самоубийства, свързани с Слендърмен, са документирани в цял свят, дори и в България. Дали Слендърмен е все още само фантастичен герой или по някакъв свръхестествен начин е успял да се пресели в реалния свят, в нашия свят, ще трябва да прецените сами. Това беше за днес, приятели, а ако ви е харесало предаването, моля, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да не пропускате бъдещите епизоди на Паранормални истории с стария Джим. До скоро!